Ето как изглежда една моя сутрин. Имаме си едно езерце. Там има един път и от другата страна има още едно. Има басейни. Това е за изхвърляне. Хората тук си ги оставят. То даже нямаме кофи, ами има един огромен контейнер, който сплесква боклука и хората ги оставят до контейнера и ти можеш да си вземеш, ако ти трябва нещо. За да ги изхвърлят директно, ами остават възможност. Има катерици колко искаш. Остават възможност да ползваш нещо. Няма такава красота, човек. Палмички, щурти, тревички навсякъде. Чудеса. Да, това го има навсякъде. Имаш възможност съвсем безплатно да си вземеш плитче и когато кучето ти се изяка, си го чистиш и си го фърляш в кофичка.